Стига си гледай. Така няма да стане нищо. Защото това е там фонек вече. Просто това не искаш да ме въртиш. Да. Да, знаеш кога? Там трябва да въртиш. Дай. Стига! Да бе, да! То това не мога да фане куката, тая немощна пича за качалка. Ще се извади от колана. Няма ли нормално въже Владкото доде с този тирант за гащи на девственица? Да, тая кола е девствена. А ако го снимаш на клип, да му се чуят и репликите на Димата, ще бъде най-готино. Дърпай да еба се едно, че са гащи. Виж, че се вади, бе! Ходи за нормално въже, айде. Не, дай с това. Не, дай с това, няма да дам. Няма. Пети повите видят с мен. Така, айде. Неутрал ли си? Опъвам, бе. Айде. Спирам. Айде, пребирай се, стига се снима. Добре, снимано е. Бронко на бавни влачи кочинка.